бум на фалшивите новини около протестите срещу насилието в България. За истината и лъжата, данните в проверката на колегите от FactCheck.bg, заместник главния редактор на сайта Георги Марчев е тук при мен. Здравей, Жоро, радвам се те видя. Здравей, Лора. Какво проверихте, на какво се натъкнахте и наистина ли има бум на фалшивите новини около протестите срещу насилието в България? Протестите започнали от случая с 18-годишната Дебора в Стара Загора и в цяла България. Всъщност започнаха да се провеждат периодично едни национални шествия с призив за правосъдие и справедливост и не на насилието. Има... Какво пак се видя конспиративно в тези събития? Тези хора, които желаят да разпространят нещо невярно, защото случващото се не отговаря на тяхното виждане за света, не бива... Така, не влиза в техните представи за света, в който живеем, а много лесно може да бъде така вкарано в рамките на конспирация. Сега много неща се развъртяха, но сред най-популярните, включително изречено и в различни форми от политици от различни партии, е, че ако, както многократно и тук напомняхте, случая с убийството на Евгения, че тогава нямало такива протести, че нито една повече, а сякаш сега се е появило изневиделица като организация, набързо бил направен хаштаг, пък били направени плакати в неделя. Изведнъж в понеделник излезли хората на протест с тия плакати. Оказва се обаче, виждам публикацията и затова... Така те потиквам да продължим нататък, че всъщност нито една повече в България още от 2020 година, т.е. преди 3 години. Нито една повече е от 2020 в България, а от 2015 в Южна Америка, в Латинска Америка. Ще разкажа малко по-напред в разговора за темата. А в... какви са фактите за протестите? Както казахте, не се появяват внезапно, изведнъж сега. А още 2020 има протести. То не е дори само хаштаг, то не е плакат или картинка в социалните медии, а е истински протести. Също така, както казах и не е вярно това, че не е имало 2021 след убийството на Евгения такива протести. Не е имало в деня няколко дни по-късно, просто защото тогава регулярното такова събитие. То освен, че има такива протести, те са и регулярни от няколко години в България. И най-същественото в проверката ни според мен е, че не е вярно, че са организирани от партийни активисти, защото това е едно от събитията и протестите в България, което ясно стоят зад него хора. Сегашния случай първо беше организирано включително във Фейсбук беше посочен като инициатор и организатор гражданка, но след това към организацията се включи и неформалния колектив феминистки мобилизации. Точно те стоят и изобщо за всички събития и протести, свързани с нито една повече. Ето и доказателството, че Фейсбук, тъй като помни интернет, помни всичко. На деня 25 ноември 2020, ето нито една повече да събудим институциите. Както казах, 2020 е първия протест и се организира два пъти годишно, март месец, световния ден на жената на 8 март и на 25 ноември, когато е световния ден за елиминиране на насилието срещу жени. Сега, ако излезем извън сухите факти, в сегашните статуси в социалните мрежи, изказвания на политици, най-вече прозира желанието да се представи как тази енергия и този протест не е естествен или по някакъв начин общественото недоволство и на гражданското общество да се е породило, каквото се случва в демократичните държави, какъвто е смисъл на протестите. Независимо как ги оценяваме, нали, чувам най-различни оценки, излизайки от
оценките, какво е това събитие, така ли трябва да стане и на клика, как да се постигнат целите му. В крайна сметка всеки има право на протест в демократичните държави по начина, по който смята, че може да го изрази. И в случая така се проведе този протест. Той пита да се внуши, че зад него стоят партийни активисти или по някакъв начин партийни организации. Е малко, така как да кажа, прозира слабостта на тия хора да не могат да... А какъв е интерес според теб и с това да завършим? На тези хора, които се опитват да внушат, че това го организират партийни активисти след такъв наистина смразяващ случай. Политическите интереси на хората, които са в парламента, са понякога неразбираеми. Да не влизаме в оценки, че нямам право да поемам такъв ангажимент, но със сигурност... Не, не, в никакъв случай, съдници, но просто се замислих каква може да е целта, когато имаме наистина един ужасяващ, смразяващ случай. Опита на насилие. Опита да уязвиш свой политически опонент и по някакъв начин да омаловажиш гражданската енергия. Според мен това е. Благодаря ти, че беше тук и тази седмица. Следим работата на FactCheck.bg, уважаеми зрители, за да ви помагаме да се ориентирате в изобилието и от неверни твърдения, които да отсявате, да премахвате и да оставяте само фактите на масата, защото, за съжаление, живеем в такъв свят и в такава своеобразна социална медийна среда. Говоря за социалните мрежи, където всеки наистина може да напише каквото си иска. Да, демокрация, но хубаво да подбирате своите източници. И тук благодарим на колегите от FactCheck.bg за партньорството. Сега новините, водещите теми от днешния ден. Гледаме